Тоест възстановяваме протестите, които спряхме и очаквахме резултат. Протестите са възстановени поради това, че обещанията, които бяха поети от министър-председател и половината кабинет, към днешна дата не са изпълнени. Като доказателство е, че вече са изготвени бюджетите за центровете за спешна медицинска помощ. Няма нито една стотинка увеличение на бюджетите. Това означава запазване на старите нива на заплатите. Все още не знаем докъде са стигнали преговорите между Лекарския съюз и Здравната каса, но там и да бъдат приети тези 25%, те няма да бъдат за заплати, те са за цялостната издръжка на болницата, ще бъдат някакви минимални, примерно 5, 6, 7, 8% и то там, където има възможност, защото трябва да се отговаря на определена наредба. Другите пари ще бъдат за издръжка на болниците, така че тези обещания явно може би на този етап са една първоаприлска шега, но не прави чест на премиера и на половината кабинет да излъжат така съсловието, защото по този начин с лъжи и с обещания няма да запазят лекарите и сестрите, младите напускат страната, възрастните се пенсионират и има опасност България да остане без здравеопазване, което е доста притеснително за всички български граждани. Затова сме тук. Сега започнахме с палатковия лагер и се надяваме да бъдем чути и най-сетне това, което обещаха да бъде изпълнено. Тук ще бъдем до 12-ти. Тогава е ден на сестрите, на техния празник, на който организираме протест, но то няма да спре с него при положение, че до тогава няма резултат. Тоест, лъжите са от 7-8 години, те не са от вчера, от ония ден. Тоест, заплатите, особено в болниците, не са завишавани от години наред, така че протестите ще продължат, докато има някакъв резултат. Но да се надяваме, че и нещата в страната ще се развиват благоприятно, защото новините, които идват всеки Божи час, нали, не са добри. И тогава се обезсмисля и здравеопазване, и образование, и за каквото и пенсии, всичко отива много на зле. Най-малкото това, което имаме информация пред центровете по спешна медицинска помощ и в болниците, ще има протести, но все още не сме обявили от кога да започнат, нали? Защото искаме да видим, все пак се надяваме на някаква чуваемост и да има един разумен диалог. Лекарите трябва да отидат и да служат на обществото, да ги лекуват, а не да протестират. Далече сме от тази мисъл. Затова в по-тесен кръг с представители на отделни болници всеки Божи ден ще бъдем тук, за да седнем и да се разберем най-сетне ще има ли увеличение или няма да има. Такъв само, че работите на три места и... Биха помолил само за 2 часа да се качи на линейка, да посети няколко адреса, да види за какво става въпрос, да види при какви условия работят колегите, с какви пациенти се сблъскват и нека тогава да говорим, нали, дали тези пари, които ние получаваме, са достатъчни и дали труда ни е адекватно и нормално заплатен. Защото смятам, че една от най-трудните професии в медицината е професията на спешния медик. Изложен на риск, изложен на обстоятелства, в които той не знае как ще излезе от адреса, защото една голяма част от адресите са на хора агресивни, на хора, които подават непрекъснато адреси, хора, които нямат въобще нужда от спешна помощ. И това нещо се толерира от Министерството, тъй като промените в спешната помощ до този момент въобще не са актуализирани. Няма реален стандарт, който да отговаря на съвременните изисквания за спешна медицина. Разбира се, да. Да, точно така. Но пак казвам, нека господата, които са в тази сграда, да излезат да се качат 2 часа на линейка и да видим тогава те дали ще реагират по този начин като сега, с крайна заинтересованост към колегите, които работят. Това на крака.